И здравейте на всички хора, аз съм Денис, вие с моят канал и добре дошли на поредния клип на Фобия. Продължаваме там откъдето спряхме. What a horrible nightmare, it felt so real. Не съм сигурен дали би играхме, не съм етискал от бай време. Може и да сме го играли, да. Сега отиваме до мазата, да. Че са тази маза, къде аз? Супер неориентиран в тази къща. Тука? Да. What the hell? But it was just a dream. Окей, това излазва. Това е бутал. Something was locked in here and it got out. There's something in the house with me. Бац, тя е пияна. Това е горе на тавана. Та шитнята, как се каже. Да. Is that drawing referring to the hedge of some kind? Ага. Точно тя е. Сега трябва да стигнем до там, ще видим как... Тези усе ми харесват, няма ви лъжа. Какво се случи, бе, братляра, бе? Ха, не. Е, тук е нотъл, бе. Това... Това горе се чува, бе. Това е, брат! Оу, шит! Оу, шит! Бързо, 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 бързо. Ми го пампуркаш. Е, баси изрода, бе, щастан. Как се махам са? Тука. Всичко свърша. That's the hatch to the area. I need something to climb up there. Та шитня съм махнал тук, що е ли само така си мисля. Добре, къде беше? Как ху, слезе по стълбите, май ще го убия. Ма пак се чува, изрод. Тук имаше една стълба, не трябва да я взема, сигурно. Добре, вземе. Да са то. Аре, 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 аре. Не, хе. Да я от тук, брат. Къде бяха стълбищата? Тук ли бяха? Не. Брат, нищо не виждам. Тук е тъмна Индия.
краса ме беше на тук. Стига, бе! Хоро, бе! Пак, бе! Изрут. Добре, сега трябва само да го заобиколим. Шо? Изрут. Много бързо отваря, бе. О! Давай, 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 давай! О! Добре, на тавана сме. Добре. Трябва да се случва нещо от аз. Не искам да взема. На къде трябва да ходя? Но тук не мога. Оу! Някакви съчки са. Много е тъмно, аз нищо не мога да. What did the drawing? Натам моля, хва? Не. Тук продължава, брат. Добре. Фу, търси, бе. О, тук е мощ. Добре, бе, това също, бе. Не загрявам къде трябва хубаво. Холи шит. Бе, сигурното ме стенце. Това, това изръч се качи, тук аз съм. It's locked. Това е брутално. Много яко сега ще намерим ключ. Пак ще трябва да се задолу. Скрън from behind the cabinet. Окей. Ето от този ключ. Та порта са къде беше. Не, не, тук се съзвам надолу. Не искам да се съзвам надолу. Върне урен сран. И снова мокът. Тука... Потрат търсим конете, не? О, хорба, брат. Добре. О, шит, тоя пич е инфекциран. I was driving somewhere, I don't for the life of me remember where, when just suddenly I simply forgot how to drive. О, добре. Има явно някакви странични ефекти. Чакай, забрал да кара. Just all of a sudden, any knowledge of how to operate a car vanished from my mind. Causing me to crash the damn thing into a ditch somewhere, в някаква канавка. It seems like I'm stuck in here now. I need to start working on some kind of antidote.
fast. Okay. Why didn't I work on an antidote when the test subject started showing the symptoms? Whoever it is or was and whatever I got it from. Off my knowledge of the mixture is fading and out of my mind, and I need to read back my reports in order to manufacture the antidote. But Tosushka Zabrao, it doesn't make it any easier when the reports being scattered all around the place. I'm finished, I can't continue working on the antidote because I forgot the code for the lab door. Why is there a code even? Why is the lab hidden in the basement? What experiment can be even so important that I went as far as using a human as a test subject? What was the experiment even? Абсолютно всичко е забравил. There is a hidden laboratory in the basement. It doesn't sound welcoming, but it might be worth to have a look. Like I have any options either. Добре. Хуем ли се? О! Бате! Скрита лаборатория е единственото място, което не съм претърсил. Кода за вратата трябва да е написан някъде долу. Долу тук някъде. A note. Чек. I need to keep writing this to remind myself. Fortunately I had the code written down somewhere. I can't remember where anywhere anymore, but I also just wrote it down on a note because it can't seem to memorize it. But where is the note now? I'm sure I left it in the dining room somewhere. Dobra. Knowing me, the lab must fire exit somewhere. Must have fire exit somewhere. But even if I remembered where it was, I doubt I can get in that away. Добре, това е също. Добре. Какво правим са? It's not unlocked. Okay. I had an accident in the lab today. I was trying to give another dose for the test subject. А то това е преди това ние, просто не сме опуши. When even being tied up, she managed to knock the needle off of my hands. I think I might have got a small drop of it into my eye. I went to wash it immediately after that, so it's probably nothing. Това е... Трябва права, сега трябва да ходя додолу. Първо трябва да намера кода. Добре, къде ще е? Там аза, винаги съм супер неориентиран. Той баси и там нисто такова вече. Аз се върнах от където и дълго, брат. Супер. Брат, че е на това. Трябва да излезе от някъде. Може да.
са то пух, което тук. Не, тук реално нищо не мога намерим, трябва да го търсим толкова някъде. Това беше супер рандом. I found the code I had written down behind my self-portrait. I need to write it down immediately. Това беше на картината. Ока. Okay. Тук отвратителна тъмница, нята лъжа. Плох идва. Къде бяха стълбищата? Къде? Holy shit! Е, да, смолко са небо. Ами, добре хора, аз мисля до тук да приключвам с този епизод, дано ви е хареса, аз бях Денис и ще си на същия път. Чао, чао от мен.